за Диас. Удар на Диас, спасяване на Винисиус. Ревасио Нунес бе това. Силен удар. Но Винисиус отново бе запазил концентрация. Ниско подаване на Четинс Едуа, отбора на Калиакра. Можеше да стигне до попаде Четинс Едуа. Удара. 4-ма от Висла в наказателното поле. Удар към вратата, Винисиус спасява. Опита директно. Тънък пас на Меликсон за Малецки. Мощен шут и спасяване. Действие. През 4-ма човека намери на скорост Малецки. Малко по-силно си поведе. Той все пак към Симеон Райков. Великолепен финт на Райков. Удар към вратата, Ривиера. Още един път начина, по който много добре успя да набере скорост Симеон Райков след финта. Отбора на Черно Воле, само Дончо Тарасов, обаче наказателното поле изчаква. Сашо Александров центрира към Георги Илиев, удар с глава. Успя да забави атаката, да изчака Георги Илиев да се включи. Центрира добре топката към Илиев. Хубаво подаване на Галчев сега към Пандаловски. Пандаловски добре вижда Тодор Янчев. Тодор Янчев изстрел по Ривиера. Спасява след това Спас Делев. Новото представяне на вратаря на Литекс Виничиус по Ривиера. Вижте как отби удара на Тодор Янчев. След това и последвалия нов изстрел. Попов. Прострелно подаване в наказателното поле. Там виртуозно. Сектора на ЦСКА между привържениците. Платини сега подава към Спас Делев. Делев е Сашо вратаря. Делев по Ривиера. Виждате още веднъж положението на Спас Делев сам срещу вратаря по Ривиера и поредна добре. Много Милевски удар към вратата, Винисиус внимава. Гара Дембеле върна към Тазевски и отново Гара Дембеле. Гара Дембеле измъква се от отбраната на Литекс и шутира. Но Винисиус по Ривиера, ето как Гара Дембеле надбяга Будуров. След това шутира. Будуров, пазаня. Удача, Милевски бие мяч. Не парата на Елиния.